И здравейте хора, аз съм Миньоните. И както виждате, днес дигнах 9 арена, отворих един Crown Chest и ми се падна Дарт Гоблина, което е горе-долу добра карта. Апгрейдна го сега на 3 левел. И днес ще покажем един дек с него и един батъл. Ето на този дек Трим. Сега ще го сложим и него. Да го пробваме. Ще го сложим същия дек, ще го сложим на мястото на Fire Spirit и ще правим един батъл с него. Ще бъде на тренинг кампа. Между другото видях, че клипа на GTA не ви хареса. Ако искате, няма да снимаме поредица на него. Сега ще пуснем Валкерия с Дарт Гоблина. Вижте го какъв е бърз. Вижте как бързо изстрелва стрелите си. Гадното, че има много малко хелт. Той пусна тренера. И тук. Тренинг кампа пусна скелета на армия. И тук го блокнахме добра. Добре. Тук ще пуснем Кокреди с Дарк Добрин, с Дарт до Гоблин. Извинете за лошото ми произношение, можете. Не съм свикнал с... Картата не е чак толкова лоша. Добра е. Върши работа за дефенс. Особено на 9 арена си просто прекрасно. И така. Тук пускаме един Fireball. Видим как ще реагира. Едно запче. Беби трябва да напускаме, не пускаме тестове. Добре, той пуска скелета на армия. Между другото и дигнахме 10 лева, да забравих да ви кажа. Ние сме вече на 3-я клан чест. За вас не знам, в коментарите напишете на кой клан чест сте. И ако искате, може да направим поредица на GTA. И евентуално да ви покажа моите игри за PlayStation 4. Ако искате. Не са чак толкова много игрите ми, ама заслужават да се видят. Пусваме Дарт Гоблин. Индия Арчери. Останал на 84 хелт. Бихме го. Видяхте дека с Дарт Гоблина, който е доста добър. Играх. Мисля да ви покажа битките ми как дигнах 9 арена. Ето това е тук миналата. Тук бяхме на 2561. Що не може да ги гледаме? Ето тази тук е битка. Първата, която... Битката, която ни дигна на 9 арена. Ето изправихме се срещу Заихон. Той имаше спарки. Тук добре успяхме да... Вижте само как ще успеем, как ще дефеднем спарките. Той тук ни пуска скелета на армия. Просто трябва да си го върнете да видите как успяхме да блокнем спаркито, да не нанесе демидж на кулата ни.
ще пуснем принц, принцеса. Това доста, между другото, доста добра. Доста добро комбо. Защото пускате принцесата и пускате принца и отзад е принцесата и докато принца бие демидж, принцесата зад него разчиства. За мен е доста добро комбо, за вас не знам. Ако и за вас е добро, напишете долу в коментарите. И екзекутора ще излезе след 5-6 дена и той ще излезе, който също е доста добра карта. Аз мисля да си я сложа в моя дек. Готиното е, че удара по 160 демидж по 2 и като бумеранг се връща това. Се връща това, което го мята, не мога точно като саби или не мога да го обясна точно. И гадното е, че ще намалят демидж на елит барберините с 7%, което е много гадно, защото аз го използвах стария ми дек елит барберини и много работа ми вършиха. И така. Ето с това стигнах на 7 арена, на 9-та. И това мисля да бъде от днескашното видео. Довиждане!